Здравейте, казвам се Мария Илиева и бях кандидат-депутат за 51-то Народно събрание от 23-ти МИР София и 16-ти МИР Пловдив. Правя това обращение към всички български граждани, които аз съм сигурна, че разбраха какво се случи в последните дни на тези избори и как за пореден път бяха погазани демократичните права на всички нас, чрез безпрецедентно манипулиране на изборните резултати по всякакъв начин. Ние от 3 дни сверяваме протоколи, сверяваме флашки, сверяваме видеонаблюдения на много такива примери за нарушение на изборните правила се натъкваме. Това беше ясно още преди да приключи изборния ден, тъй като за 7 часа Централната избирателна комисия не можеше да преброи гласовете на 2-3 малки града и това, разбира се, породи много съмнения във всички нас. Самия резултат 3.999 най-вероятно ще влезне в историята като христоматиен пример за това как, по какъв начин управляващите искат да унижат една партия. Това, което обаче се случва, те не унижават една партия. Никой от нас там не е отишъл в тая партия само и единствено, за да влезе в Народното събрание. Те унижиха целия български народ. Унижиха го с това, че се опитаха да покажат на всички нас, свободомислещите, независими, демократично мислещи хора, че ние не можем да сме над тях. Че те са, които ни казват как ще се случат нещата, кога ще се случат нещата. И само това, което ние трябва да направим, е да ги слушаме тях и да нямаме право на свободен и независим глас. Това беше знаково за всички хора, които могат някога да си позволят, да си помислят, че могат да променят по някакъв начин нещата от такива, каквито са в момента, в такива, каквито те биха искали да бъдат. Сега ние имаме 2 пътя, или да се откажем, или да продължим. Разбира се, познавайки всички нас, които сме там и с които наистина отидохме и нашата цел е била да промениме бъдещето на България и това за нашите деца към нещо по-добро, по-свободолюбиво, по-демократично, няма да се откажем. Няма да се откажем, защото ние не можем да предадеме доверието, което ни беше гласувано, не може да предадеме сълзите на всички онези хора, които плакаха последния ден на закриването на нашата кампания и надеждата на всички майки, бащи и млади хора за по-добро бъдеще. Ние продължаваме напред, ще сезираме всички институции с множество сигнали за нарушения в изборния ден. Надяваме се те да обърнат внимание на тях. Ще сезираме и международни институции и органи за това. И се надяваме да свършиме работата както трябва. Свършената работа означава всеки български гражданин да може да отиде свободно и да гласува и да знае, че неговия глас ще намери отражение в изборните резултати. Докато това не се случи, ние няма да се откажем по един или друг начин. Ние го правиме заради всички вас, заради демокрацията. Няма значение величие или за коя партия става въпрос. Става въпрос за българския народ. И говорейки за българския народ, го приканвам на национален митинг, който ще се състои в четвъртък от 6:30 пред Народното събрание на триъгълника на властта, за да дойдат и да се преброиме колко е този народ, колко той има доверие в нас и в демократичния процес, колко ще се бори той да се случи, колко той ще покаже своята заинтересованост за бъдещето на тази държава и за бъдещето на всичките наши деца. Очакваме ви там, за да се преброим. Благодаря ви.